призиваще, слава си ли Твой Господи, свети великомъченичи Димитрия, моли Бога у нас, победивши го лъжу нечестия Божия, сивочайше, всевисочайше Евидев, слово, слава и увенчате Димитрия, поющи, слава си ли Твой Господи. Свети великомъченичи Димитрия, моли Бога у нас, налест победу, востави в победителния венец, правди, приява си Димитрия, зовя зиждителя Твоему, слава си ли Твой Господи. Свети великомъченичи Димитрия, моли Бога у нас, направляем длани о жизноносни от пристанищем, достигава си тишайшим, идеже ни не радуй си, зовеше Димитрия, слава си или Твой Господи. Пресвятая Богородица, спаси нас, яко твари всех, свещенейшия мати Бога бити, едина сподобила си, ай си, сегово, рочи мир благодатио, богознания просветила е си. Свети великомъченичи Димитрия, моли Бога у нас, скверно всяко от век рождения, бано и опророждение, чистото е вил си, си соблюдая даже до кончини. Тем же Христос тебе, Димитрий, единствено е благо, претворяят в миро, яко же и вода във вино приложи. Свети великомученичи Димитрия, моли Бога у нас, яко же огня естество всему преподает ся, цело спасающ силу, тако твое миро страдал, че все ми упо почерпает ся, обаче же пребивает неумалено, тем же ни на благочествующи и поклоняющи ся, поем Бога и же благодат Тебе даде. Свети великомученичи Димитрия, моли Бога у нас, кто слишани Твоя хвали сотворит, Христе слове, видя Твоя благодат и я же страдал цем Твоим, подал си Димитрия, бусе миро мученика, яко източник убо изтъкает, благовоние же дише ти разоряят зол мрачение, слава Отцу и Сина и Святому Духу, напаяше убо източник от земли восходящи, Петве неже одождите и всея лице. Ти же сокрив се, мъчниче, под землю. Източник явил се си, благовонна мира, Димитрия, копиш бо множество от верзуша жили. И ни не мира напояеш и конци, и ни не приисне век веков, амин. Невесто Божио, тя и матер, свеми Богородице, Тебе бояко ми вдохновени и шипок обред Слово Божие. Светуш благодле, смиренним человечестве возжеле Твоея добро Ти и с Тебе плотоносец прошед верния облаговонство върше. Свети великомъченичи, Ти Господи мой, свет мия, прижавай си, свет светия, обръждани и смрачна неведения, верно възпреваждане. Свети великомъченичи, Димитрия, моли Бога, наслъбен любе божествения сърце прием, Огнено гасила си божественого идолонействовалства, славни Димитрия. Свети великомъченичи Димитрия, моли Бога нас, избавляй от бед, явил се Димитрия, молитва ми Твоими покривай, ведро любови възхвалящи грях. Свети великомъченичи Димитрия, моли Бога нас, и веро, твърмо, сердно, претекаващи храмо, Димитрия, недубов и страсти и душе, ленди, вскоре и избавлява си. Пресвятая Богородица, спаси нас, Слово Божие, Отцу единосущна, Твой бивает в Ромати, паче умъже и Слова, Син Тебе единосущен. Свети великомъченичи Димитрия, моли Бога у нас, с кои ми отринула си от лицата, била си и приятелище с небесни, шедше го за милост, яко же дождя или капки, капващия грот, обвива си тайнствени ми даровани, Бога у нас, шипок е бил си и си процвети, внутър злачника Господи Димитрия, обагрен крови мучения и ранами изсечени и болезни страдавчески ми, и разжение пещи и ненамирно източайше преснотекуще. Свети великомъченичи Димитрия, моли Бога у нас, се пак изрит си божественик очек храм мученика, и те свещеник внутър, гроб, свещеник внутър гроб, нося и немиро и елей, егоже окръст, и крайно духовно и ливуеще. Обаче ти беше и еще ми на източник показал гроб, яко же е споделник Елея неизтощен. Представя Богородица, спаси. Нини присни век веков, амин. Написуе Твое дево древле таинство, поя прав отец Твой. Цареви чтере слава сия внута рудо. Иже и тя прослави, яко блажено е человеком. Радуй се, мира, в сега образование.
пожути согласно хваления Господи Церковно пети от Бесовския кровь очищився ради милости от ребърко им и стекаше кровь. Свети великомъченичи Димитрия, моли Бога у нас, съгласно слушай, че се поем славно и светоносно от мил памет и чудес, по-ярко, че чистейши клин и удобни цвет, о Бога мати и жени, благоотробото ми от слава си висия. Свети великомъченичи Димитрия, моли Бога у нас, просвела си духов му яко же масли на пътите и обиедносними руками на нужда и претезия. Верни, че отдешаеш и мила ни неточа и божествено в гроба Твоего Димитрия. Свети велики мъченичи Димитрия, моли Бог у нас, че ли образ от Тебе са мало делателя всякия, показала си благотворния добродет и душо блажение на порочно яко сок. Свети велики мъченичи Димитрия, моли Бог у нас, възлюбили се от души Христа и се му последвала и си благоволния и се Бог причастил се и си с разтворение учи и ни не ми разстрои, точиш и непрестанни Димитрия. Свети великомъченичи Димитрия, моли Бог у нас, капи страдаческих на землю кровей Твоих, капи ще благовония източник мира Той усоделаша, и ни не сие непрестанно, почерпаеш ти не стучаеш, Димитрие, слава Твою Сина и Святого Духа. Потом Твои мудре кровей обриян, радоже и нови източник речно, требующи богато подаеш и изцеление Твое мило блажение, усердно приходящи, и ни не тисли увек веков амин. Зрящи златовини и света свещник неугасими, множеством грехов душу мъчивши и приступим. Дай го прощение и всякое отклоняет обращение. А ти так и мирам, Господ, помолим ся. Господи, помилуй. Господ Христо, си помилуй, шукани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную, владичу нашу Богородицу и Христу Деву Марию. Упоминавши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи! И бойся, Царь, мир и спас душ наших, и Тебе славу усилаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и вовеки веков. Аминь! Кровей Твоих струями, Димитрия, Церковь Бога, поблагодари, дави Тебе крепост непобедимую и соблюдая град Твой невредимий, Бога си утвърждение. Сего велика го си го стоим, слушай, че се веро и ако уруж избавени труса и нужди и човек подруче. Молитва ми, Богородици, всех святих мучеников Твои, надяво си, надеем се, избавите се, бейте скорби. Ти го си наше утвърждение. Месецът Божия, 26-ти ден, памет празна, святаго и славного великомученика Димитрия Мироточица. Кого молитва ми Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Пещия враг си отроци, персиасте, любови, благочестие, паче, нежели пламене, опаляеми и взивахо, благословени си, храме, слави Твоя, Господи. Свети великомъченичи Димитрия, моли Бога у нас. Преукрашен божествено, слава в благодато и мъченичи, с растотерче сияеше и световидно и просвещаеше за обущия. Благословени си в храме слави Твоя, Господи. Свети великомъченичи Димитрия, моли Бога у нас, яко объдрани си украшен Твое гробио и мея вместо скрипта. Скиптра, славна и крезво со Христом, царствуеш и нине, мъченичи Димитрия, благословени си зови в храме слави Твоя, Господи. Пресвятая Богородице, спаси нас, преброславена, просвещена, мати Дева вся, що ще тя си истина Богородица огради благословен и жена, ако се непорочена владичице. Свети великомъченици Димитрия, моли Бога у нас, Богото чепсти Исаия, жаждущин Димитрия, предповелевае. Аз ще ви видя от твой гроб, поступил би всяко мило и стойчиво приходите и почерпите спасение. Свети великомъченичи Димитрия, моли Бога у нас, землю от пород бил е си, вселил се же си в земи кротки, и деж вода с младости е яже на вивсия в ситост. Мира източник присни, нина Димитрия поливаеши. Свети великомъченичи Димитрия, моли Бога у нас, възрасла е си яко възград в винограде, пребиваян е отсечен Богу и свободоплен, и сега изпълни вся тука неизречен на го мирови, ако струй, всем нине Димитрия точиши. С.
Свети великомученичи Димитре, моли Бога у нас, у нови Твоих воборени, у странних мученических страданий, Твоя Боботи за Него пролиядния, блажен е Христос прием, източник мира Тя показуе. Слава Ти, Сине Святому Духу, строю мира Твоего проливая, велио почино простерале си чудес, и душите лесни дуги потопляеши, и на пасти Димитрия всяко буря успоровуя. Препеем Ти, Отцем Господ, и Бог благословен си. Хвалим, благословим, поклоняем се, Господи ви, поющи и превозносящи во вся веки. О, добротни, благочестивия в пешки, рождество, Богородичо, спас моец, тогда убообразуем мое, винде же действуе мое, вселенную всю возвизаем петли тебе, Господа, бойте дела и превозносите го во вся веки. Величи душа моя Господа, возрадува се дух мою, Боже, спасе мое, честнейшую херувим и славнейшую, без сравнения серафим, без изгнения Бога слова рожую, сущную Богородицу тя величае. Яко презрена смирение раби своя, сегодня блажатня си роди, честнейшую херувим и славнейшую, Господи, помилуй! Пресвятая Богородице, спаси нас! Усе ми святими, помилуй, Христа, Твоя, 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 Тво
Još
ti tvoju pamjat, slava mučenikov i pohvala. Hvalite go, bo glase trobne, hvalite go, bo psaltiri gosle. Pridite, mučeniče Hristo, k nam tvojego trebujušti milostivnago posještenija, izbavi uzlobljeni mučiteljski mi prišteni i ljutago neistostva eretičeskago odliže jak u plenici nazi goni. Пане и лице, хвалите го во струнах и органе. Стена тверда яна, пленения вражия не обоявся, да не си варварская нашествия упражняя и недоги отоляя. Степе неразрушими, основание необоримое, и градодержец населител, поборник бил ли си, твоему граду Димитрие, его же и нине все блажене. Люди бедствующи го и обтяжено окаяне, твоими молитвами спаси Христа моля, подаюшта го в мировелию милост. Хвалите го в кимвале доброгласник, хвалите го в кимвале восклицание всякое дихание, да хвалит Господа. Всяко добро дете Христо терпчески лик я вися, а то ну дуже нетления и блажения, жизни наслаждение, достойне наследова, в нем же досту чудне украшаем, Димитрие и подражанием, Христовим почитаясь. И хвалясь я равенством копия, проси прилежне нас почитающих тя, избавить от страстей и лютих обстояний, тепле моля подаешь того миру и велию милост. Святой
присно и во век и веков амин. Избави ни от нужд наших, Мати Христа Бога, Рочая всех Творца, да всем зовем Ти, радуйся едино, предстательство душ наших. Слава Тебе, показавшему нам свет, слава Вишні Богу, и на земли мир в человеці благоволені. Благословен си, Господи, научи мя оправдание Твое.
Блажен
Праведникът ще се развесели в Господа и ще се уповава на Него.
Господи Боже, гласа ми, кога ти се моля. И с това послание на св. Апостол Павло до Тимотея, чтение. Да внимаваме. Че до Тимотея, усилвай се в благодата, която ти е дадена от Христа Исуса. И каквото си чул от мене при много свидетели, предай го на верни човеци, които ще са способни други да научат. И тъй пренаси страданията, като добър войн Исус Христос. Никой войн се не заплита в житейски работи. И това прави, за да угоди на военачалника. Ако пък някой се и състезава, той не бива увенчан, тот се не състезава по правилата. Трудещият се земеделец трябва пръв да вкуси от плодовете. Разбирай какво говоря, Господ да ти даде да разбираш всичко. Помни Господа Исуса Христа от семето Давидово, който възкръсна от мъртвите според моето благовестие, заради което аз страдам дори до окови като злодец, но Словото Божие се не връзва. Поради това всичко търпя заради избраните, тъй те да получат спасение в Христа Исуса с вечна слава. Това ви заповядвам, да любите един другиго. Ако светът ви мрази, знайте, че мене преди вас е намразил. Да бяхте от света, светът щеше да люби своето, а понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, затова светът ви мрази, понеже словото, що ви казах аз, няма слуга по-горен, по-голям от господаря си. Ако мене гониха и вас ще гонят, ако моето слово спазиха и вашето ще спазят, но всичко това ще ви сторят заради моето име, защото не знаят онова, който ме е пратил. Ако не бях дошъл и не бих им говорил, грях не щяха да имат, а сега нямат извинение за греха си, който мене мрази, мрази и отца ми. Ако не бях сторил между тях делата, които никой друг не е сторил, грях не щяха да имат, а сега видяха и намразиха и мене и отца ми. Но това стана, за да се сбъдне словото, писано в закона им, че ме намразиха без вина. А когато дойде утешителят, когато аз ще ви пратя от отца, духът на истината, който изхожда от отца, той ще свидетелства за мене. А и вие ще свидетелствате, понеже отначало сте с мене. Това ви казах, за да се не съблазните, ще ви изгонят от синагогите. Настъпва дори време, когато всякой, който ви убие, ще мисли, че принася богослужба. Слава Тебе, помилуй, Господи, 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 помилуй, Господи,
Thank you.
и во веки веков. Святейшего Отца нашего науката, митрополита Софийского и патриарха Българского, без свещенческий монашеский чин, и гумени и святи родители сия херовини, да поменен Господ Бог во царстви своем всегда ни и Христос и во веки веков. Блаженно почившего освободителя нашего императора Александра Николаевича, всех воинов падших на поле брани, за веру и освобождение Отечества нашего, да поменет Господ Бог во царстви своем всегда и не присно и во веки веков. Блаженно почивших екзархов наших Антима, Йосипа и Степана, блаженно почивших патриархов Българских, Кирила и Максима, и всех от века почивших архиереев, иереев, дяков и монахов, всех усопших сродников наших, сдележащих по силу православных, да поменет Господ Бог во царстви своем всегда, ныне и присно и во веки веков. И дорогопреложников, благоукрасителей, святые обители сия, вас и все благочестивых и православных христиан, да поменем Господ Бог во царстве своем, всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Thank you.
Бог, Отец Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца пред всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и възлезе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да са ги живи и мъртви и царството му ще има край и Духа Святаго Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го слави на равност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, съборна и апостолска църква, изповядвам едно кръщение до прощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите, и живот в бъдещия век. Амин.
славите и воспевате пречесное великолепое име Твое, Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Да будет милости вечного Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, со всеми вам верим. И со Духом Твоим. Все святые поминувшие паки и паки миром Господу, помолимся. Господи, помилуй. О, принесенник и освященник, честник дары Господу, помолимся. Господи, помилуй. Яко да человеку любец Бог наш, приеми его святи и пренебесни, и мистерни свой жертвенник, огонь и благоухание духовного, вознеспослед нам, чественную благодать, и дар Святого Духа, помолимся. Господи, помилуй. Избавитесь нам от всякие скорби и гневы, и любви, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твою благодать. Господи, помилуй. За днес Его совершенно, свято, мирно и безгрешно, Господа проси. Подай, Господи. Души телес нашего Господа проси. Дай, Господи! Прощение и оставление грехов и прегрешений наших, о Господа проси. Дай, Господи! Добрых и полезных душам нашим и мира милови, о Господа проси. Дай, Господи! Покаяние и скончатие у Господа просим. Подай, Господи! Христианские кончини живота нашего безболезненный, непостидный, мирный и доброго Твоя на страшном судище Христове просим. Подай, Господи! Соединение вери и причастие Святого Духа искросивше сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предади. Тебе, Господи! Исподоби нас, Владико, се до разновения неосужденно смети призивати Тебе, Небесного Бога Отца, и глаголати. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. На същия ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не бъдем нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Яко Твоето
сестри, грешите, спасни. Боже, первия сама се ще веря, ако си е само и пречиствай тело Твое, си е само че най-кров Твоя. Моли се оба Тебе, помимо простим прегрешение моя, волни и неволни, я живел, я живел, я живел, я живел, я живел, я изподобна неосъждена пречистица, пречистих ви тайн, възставлен грехов ми и хвиждам вечно и амин. Вечерят Твоя тайна е днес, Сине Божи, причастник ме приеми, не обръгнато ми тайно побем, не лобзанят да ми яко и от мяко разбойник изповедвате. Помени ме, Господи, и да се видиш и во царство и Твое. Георгия, стих 26, преподобно мученик Озографски, преподобни Козмой, Пимено, преподобни Богоносни, Отец наши Хатонски и живости Отца нашего Иоанна, архиепископа Константина, града Златоустово, стих и праведни Боготечо, Якима и Яни и света
сестри, честит празник и молитвите на свети великомъченик Димитрий, Господ да ни укрепява в православната вяра. Не случайно е наречен мироточец, тъй като той е един от малкото свети в православната църква, от чието мощи благодатно се излива свето миро. Затова са ми разказвали на няколко пъти хора, които са присъствали. Разбира се, със светите мощи, с благоуханието, с мироточенето, това са неща, които ние по-човешки няма как да си обясним. Аз лично бях известно време до главата на свети, до частица от главата на свети Андрей в скита свети Андрей на Света гора Атон. И благоуханието излизаше, когато си поиска, тъй като се грижах точно за да поддържам тази част от светите мощи. Много добре знаех кога се отварят, кога се затварят, кога се забърсват, кога се почистват, с какво се почистват. И разбира се, излизаше благоухание, което по никакъв начин никой не може да обясни. Подобно нещо е и случая с свети великомъченик Димитър, чието мощи изливат благодатно миро. И разбира се, това става по великото Божие благоволение и по благодата на този велик пред Господа светец. Житието му е чудно, още от малък е бил възпитан от благочестивите си родители, които, както подобно на много други свети, не са можели да имат дете и след усилни молитви са родили своя син, нарекли са го Димитър, когато вече е поотраснал достатъчно, са го привели към християнската вяра, имали са молитвена стая, в която са имали две икони, богато украсение на Господ Исус Христос и на Света Богородица. И така полека-лека са го въвели в православната вяра. Баща му е бил градоначалник на град Солун и след смъртта на своя баща е трябвало някой да бъде поставен на неговото място. Бил е повикан от императора и именно този храбър Димитрий, тъй като той е бил воин, както го виждаме, че го изобразявате на иконите, именно този храбър воин е бил назначен за управител на град Солун. Разбира се, заповедта на императора е била той да унищожава християните, така нареченото християнско нечестие през онези езически времена. Но вместо това свети Димитър се е грижил твърде много за християните и дори много езичници е привел към Христа, обърнал ги е към православната вяра. Защото има един такъв случай в... Разбира се, не е един, много случаи такива, които православни светци, които са засияли със своя живот, които са просияли в святост. Виждаме, че около тях се обръщат хиляди хора. Това е именно по словата на свети Серафим Саровски, придоби мирен дух и хиляди около тебе ще се спасят. Така и в житието на свети Димитрий, четеме за имената на двама светци, разбира се, имало е и много други. Това е свети Нестор, който ще празнуваме утре, и свети Луб. Първия свети Нестор е пожелал, тъй като имало един горд от вандалските племена, един горд гладиатор, да го наречем, който убива християните и ги е нанизвал на копия. Свети Нестор е изпросил благословие от свети Димитрий и е отишъл, влязъл е в бой с Ли на арената и го е победил, след което, разбира се, императора много се е разневил и съответно е наказал със смърт и Нестор. Но след като разбрал, че именно свети Димитрий е благословил този Нестор за този благодатен и свят подвиг, той, тъй като предварително е бил задържал свети Димитър, го е сложил в... Казал е, както е умря моя любимец Ли, по този начин ще бъде умъртвен и този Димитър. И рано сутринта, на 26 октомври, войници с копия са влезли и са проболи светият великомъченик. Другия светец, за който е писано в житието му, е неговия слуга Луб, на който той е дал цялото си имущество да го раздаде преди смъртта му. Този слуга Луб е отишъл там на мястото на убийство на свети Димитър, напоил е ризата и пръстена му, с които след това е извършвал много чудеса. И разбира се, от житието на свети великомъченик Димитрий,
може да си извадиме много поучения, но това, което лично на мен ми направи силно впечатление в неговото житие, че свети Нестор отишъл и казал: Боже Димитриев, помогни ми. И именно по този начин се вижда как личният пример на тези светци е привел много хора към православната вяра. В днешно време, преди всичко от нас, които сме в църквата, и преди всичко от тези, които сме с Расо, се чуват думи: видите ли, нямаме хора в църквата, нещо не идват хора в църквата. И разбира се, това е преди всичко поради нашия лош личен пример, първо на хората в Раса, на второ място всички вие, които сте тук събрани в тази църква, и всички православни християни. Така че нека да черпиме от добрия пример на нашите светци, затова ги почитаме, затова ги уважаваме, затова изучаваме житията им, за да може наистина повече православни българи да има в нашите църкви, тъй като в другите страни явно, че пример на християните е доста по-добър, тъй като и в един Солун, където е свети великомъченик Димитрий, и в една Румъния, и в една Сърбия, наскоро ми казаха, че дори в Албания има тук един брат от Македония, който е ходил там. Дори в недалечната Албания, която, както всички мислим, е мюсулманска, не е точно така. Училищата им произвеждат православни пастири, църквите им са пълни с млади хора. Така че нека по молитвата на свети великомъченик Димитрий Господ да ни просвещава, да ни дава разум и да утвърждава българския народ в православната вяра. Амин.